този път ще се съобразя с адвокатите, които ме посъветват още от самото начало да не казваме нищо свързано с делото, тъй като действително прокуратурата няма да работи в наша полза, ще работи в полза на намесване на децата. Всички бяхме свидетели на изказванията на Гешев, че сме светили като коледна елка, единствено само тук светиме. Цялата кола е отцапана с въпросния сценик, който Гешев каза, че съм се тренирал и съм оставил отпечатък и скорост нивото и всичко колата е отцапано с следи от светещото вещество. И моето питане е, направи ли се вътрешно разследване, кой е влезнал да изцапа вътре колата с тези следи, тъй като на същите ни светът, което означава, че е имало умисъл и някой е влезнал вътре, т.е. някой е имал достъп до парите, които са били маркирани. Постановка продължавам да държа, не съм искала дар, нито чрез лично, нито чрез някой съм помощавала, авторизирала, така че два болни мозъка си говорят, какви пари да ми се дадат, на каква вноска, какви проценти и така нататък. Единият болен мозък казва, че е приятел на Бойко Борисов, че Бойко Борисов му се обаждал, че Бойко Борисов е казал да бъда отстранена. Това е абсолютни лъжи, този болен мозък. Казва този болен мозък. Нямам право да кажа, навнесете ли нещата вие по принцип.